Уважаеми зрители, добре дошли на нашия спектакъл. Напомняме ви да изключите звука на мобилните си телефони. Екипът на Държавна опера Русе ви пожелава приятно гледане и слушане. Бяхме зажаднели за това изкуство. Благодарни сме на Държавна опера. От сърце. Очакваме нови представления от този род. Така ми търсихме кутията за дарения да се включим. Разбрахме от понеделник, че на касата можем да дадем своето дарение. Заслужават. Вода и огън по време на пандемия. Отчаяние, надежда, несигурност и любов, впрегнати в общо усилие да въздигнат духа. Също като в оная библейска притча за Навуходоносор и в онази песен на заточените във Вавилон евреи в безсмъртната опера на Верди, въплатила купнежа за единение и свобода. Казват, че в трудни времена, когато всички врати изглеждат затворени, винаги се намира ключ поне за една от тях. И винаги има една пътека, по която хората вървят един към друг. На Преображение Господне, Русенската опера намери път към своята публика. В Набуко не съм яздил до този момент. Имал съм продукция на Кармен в Пловдив на
колодрома, което се правеше преди 2 години, където също бях на кон. Всъщност тогава заради по този повод за пръв път ходих на езда, за да се подготвя. Сега трябва да видя дали съм забравил. Това е една опера, в която е заложено вечните човешки чувства за любовта, за омразата, за властта, за себелюбието. Едни неща, които са, бих казал, твърде актуални в съвремието ни и ще бъдат актуални за в бъдеще. Световната оперна сцена не би била същата без творбите на Верди. А оперите на Верди нямаше да ги има без намесата на твърдоглавия импресарио на миланската Ласкала, Бартоломео Мерелли, в момент, когато дълбоко депресираният от житейски драми и творчески провал композитор решава никога повече да не пише музика. И без либретото за Набуко на Темистокле Солера. И без оня стих «Ва пенсиеро солали дорате» – полети мисъл върху златни криле. Прибрах се вкъщи и захвърлих ръкописа на масата. Тетрадката се разтвори и погледът ми попадна на стиха «Ва пенсиеро солали дорате». Зачетох се и открих, че написаното буквално повтаря Библията. Набуко не ми излизаше от главата. Въпреки това, нямах намерение да променям решението си да не композирам и отидох в театъра да върна ръкописа на Мерели. Но той го пъхна в джоба на пълтото ми, изтикаме от кабинета си, хлопна вратата зад гърба ми и я заключи. Година по-късно, през март 1842, Набуко вече е на сцената на Ласкала. И успехът ѝ е огромен. Така във времето на Рисорджименто, в разгара на движението за национално единение на Италия, се ражда този шедьовър на оперната музика за всички времена. Разчитаме на символи, които вкарваме, които дано да сме ги извели достатъчно ясно. Трона, който ще се, в началото ще е кивот, след това ще се превърне на трон, след това ще се превърне на камък, после пак ще се превърне на трон. Ние сме свещник и много светим! Имахме една прекрасна програма. Жалко, заради COVID не успяхме да направим. Имахме спектакли, както за големите, така и за малките деца, така и за публиката, която обича оперетната музика. Гала спектакъл, камерни спектакли също не можахме да ги направим. Затова решихме на 6 август Преображение да направим Набуко.
За мен и за всички мои колеги от класическия жанр, от спектаклите на открито са най-трудното нещо. Защото ние, независимо от акустиката на залата, независимо от покрива й, зависим от озвучителя, от осветителя и от комарите и всички насекоми, които ни пречат. Това въобще не е в кръга на шегата, това е абсолютно реално и всеки би потвърдил, че тези фактори са изключително неприятни и също вятъра, който е винаги в ущърп на нашия опит за изкуство. Но това са неща, които ние не можем да предвидим и винаги трябва да се съобразяваме с тях, да имаме едно на ум. Хвърчали са ноти, падали са пултове, аз съм падал на сцената заради спектакъл на открито. Лично на мен много ми харесва. Аз предпочитам спектакли на открито да ходя, да гледам и да изпълнявам, защото някак си под звездите е по-романтично и е по-различно. Пък и е лято, хубаво е хората да са навън. След всичката тази пауза, в която си бяхме вкъщи, е време за музика, време е за опера и да сме заедно с нашата публика, защото това ни прави истински щастливи. Voglio voi e
possio di mia sorte, io lieto sarà. Вердиевата Набуко е поставена на русенска сцена за първи път през 1990 година. На диригентския пулт тогава е маестро Георги Димитров. Той се връща към тази творба отново 10 години по-късно. За трети път заглавието се появява в афиша на русенската опера през 2018, заедно с името на 26-годишния тогава диригент и пианист Димитър Косев, възпитаник на Националното училище по изкуствата професор Веселин Стоянов Русе и на Виенската Прайнер консерваториум. Именно той прие предизвикателството да дирижира спектакъла Набуко на импровизираната сцена на открито, с което се обяви началото на благотворителна кампания за възстановяване на пострадалата оперна сграда. Единение между изкуство и публика, като в онзи вдъхновяващ стих
Летете мисли върху златни криле. Всички бяхме много така притеснени, защото имаше неща, които се случиха за първи път. Бяха изчислени, разбира се, но не бяха прорепетирани, така че аз мисля, че се случи по най-добрия начин и съм благодарна на всички. Хора в публиката, аз съм най-щастливия. Наистина, браво! Браво на моите колеги от Русенска опера. Прекрасни солисти. Браво! Впечатленията са ми вау, виенска класа. Уникално, прекрасно. Не винаги се случва, може би само в Русе.